Здравейте хора, днес игра мултиплеер Survival с моят приятел. Да. И продължаваме. Това е втори епизод. Значи в първи епизод привлекох гравите и покопахме надолу и направих един брейнч майн. Няма да слизам сега. Да, това беше извън кадър. Какво ще кажеш да направим? Какво ще кажеш да направим някакъв вход на къща? Примерно да стане малко по-надолу къщата. Искаш? Не, така си не е добре. За дънжена да кажем, че за сега няма да го правим, когато малко повече се развиеме така. Да. Тогава ще започнем да го правим и това. Сега аз съм малко си, то не съм, малко играх и така го направих да може, изгашил съм го, те се спаунват, идват при вас, вие ги биете. Това за сега смисъл. Само че малко мога да ви удрят, ама... не може да си вземете стрелите. И това е. Този епизод ще е кратък, 15 или 10 минути. 10 минути по-скоро. Да. И ние с това време ще копаме. Няма да правим нищо интересно. То първите Поникнаха дърветата. Пръснаха, да. Чай, че на мен не ми зареждат чинковете. И на мен. Може от сървъра нещо. Имаме се до дънжена, можеш долу. И аз предлагам да слезем по този начин. Така, пускаш водата и слизаш. Да ти покажа какво направих. Чай да си направим малко повече кирки. Аз ще си взема 3 айрон. Ще направя една айрон кирка. И аз. И камен ще си направя. 3 айрон, камък. Дърво? Няма. Има в чиста. Чиста има дърво, ли? Как че има? Аз не си взех камък. Я ми дай камък. Камък аз имам. Дръж. Дай ми. Да имаш. Ето дърво. Ще взема това дърво да го направя на плъчки да имаме. Сигурно в другия епизод ще сме копали още, нали? Защото да събереме ресурси. Според мен е малко тъпо така да вървите да ни гледате как копаем. Може и входа да сме го променили. Даже ще го променим ли входа? Малко по-дълбоко да го направим. Много хубава идея да направим това. Да направим входа. Много хубава идея. Да, и сега слизаме. Да, слизаме. За него не знам. Да, значи това е бренч майна. Аз извън епизода, дълъг. И тук намерих редстоун. Ще спомням. И кирката ми свърши тук. Добре. И айрон. По-тихо, човек. Или си намали малко звука, защото много силно се чуеш просто. Ама то не от мене, ти си намали звука. Добре, може. Нали зазеждаш? Ти стая. То дали аз ще го намаля или ти, то също работа. Чуваш ли? Да, чум. И пещера. Добре. И пещера дали ще има нещо? Не. Нищо? Не има. Лава. Вода. Как мразя гравел? И това е най-безполезният айтъм в играта, хора. Само където ви дава клин за едната запалка, нищо друго. И си минаш, така си пропускаш едно. Аз то края от 3 часа ще го копам, то лава. Вие не си взехме пати между. Човек, после ще клипа как ще се метна. Сега ще по-експорна тук. Не, да копаме, защото тук виждаме, че нищо няма. Добре, аре да бренчваме. Ще видим на там. Не, това е някаква дупка. Аз съм махнал това. Чакай да го промена. Само да си оправя нещата. Да. И тук отгоре ще запушвам. Запушвам, за да не изкачат някакви мъченици. И тук да сложа това.
3 блока. Но тук може да купаем само по един да се разделичим. Нищо е. Дай така, защото има малко по-голяма шанс да не има диамант. Диаманти! Аз какво ти казах, бе, човек? О, май гъп! Аз викам така има по-голям шанс да намерим диамант. И опа, диамант. 3 Ей, диаманта. там има нещо натам. Знаеш как ми бъгнаха чънковете? Чек. Опа, сори. Човек, моля се. Като чупиш блок, ми бъгат чънковете и виждам там някаква лава. Ама на къде? Ето я. Добре. Може ли ти пишат по скайп? Да. О, дънжън! Май намерих дънжън. Да. Не. Само да не стъргвай shift. Виж там кабелстон. Да, дънжън! Човек, колко е дънжън. Само да не сме го свършили. Не, дънжън е. Дънжън ли? Дънжън. О май гад! Не сме го слагали ние, човек. Та песен ще сложа, чек. Където се слушах преди малко. О май гад! О май... Май не е дънжън. Не е дънжън. Това където аз сложих кабелстона. Без шега. Да, точно това е. На лава. На лавата. Нищо. Нищо. Давай, копай тук на тук. На едно... Да! Значи хора, тук ще трябва да приключваме клипа. Ще попаем извън кадър. Дай само да запълним тази лава. Да, ще запълним нея. Аз тук ще запълна това, ще се кача горе и аз ще прекача. Добре, може да не викаш. После ще трябва да го правиш. Така, значи тук ще приключим клипа. Служи един торч. Значи, това е, в следващия епизод ще сме покупали повече, ще сме събрали повече ресурси. Благодаря за гледането и